Да, ще го подкарвам. Ще го карам напред. А то върви вече. Така, да видите как се носи до бич на велосипед. Тая година на такова сърненце. До година еленче. Не едно, две. По-наелче. Обаче Данчо с това колело те признавам за инженер, мама стара. Нямаше да ми дойде на 100 години, нямаше да сета с колело да карам. Чай те хвана изцяло с велосипедчето. Хваниме. А ти сега някой турист, бе. Не се усеща. Колко е живо тегло според тебе? Живо тегло в килограми. Преди да беше с карантин. Това цялото е? Да. Поне едно 150 кг има. Не. Не, това нещо да е около 100-110 най-много. 100-110 кг? Да. Най-много. Да. Ама тук ще трябва май да помогна. Идвам. Айде, стига ви толкова филмчета.